GameKing, само че извинете, че ме наричате така, ама страница ми се казва Ивайло Кирилов, нали? Да. И там ще пишете, защото не знам как, така че... И сега на какво играеме? На Spartacus Legend. Здравейте, аз съм тук Game Gangster и още не съм си създал канал, защото ние снимахме миналия клип някъде преди 1 20 час. минути. 1 час. 1 час. Да, и сега 1 час. още не съм си го 1 час. направил, 1 час. защото сега играхме други игри, Да. като GTI. Ама той е много беден. Има 26 долара. Аз имам почти 2 милиона. Да, ама на Story Mods имам много пари. Да, на стори. Иначе на онлайн и затова не исках да се Стига. показвам и съжалявам хора на друг. Изчакайте, имаме един нов. Сега ще ви покажа. Той се казва... Как се казва? Кой? Иван. Калуян. И здравейте. Аз поздравя. Той се казва Калуян. И е на 7 години. Колкото мене. Да. Да. Аре, брат, няма ли да заради? Нас не го. И сега ще играем с Spartacus Legend. Аз съм стигнал много напред. Ако искате, може да си изтеглите на PlayStation.